Το πρώτο λιτρέι τζελίδι σαν τα σταμάνα μιέρλινα σκρσέσκου κάσελι. Λα στράνιλι, σιτούτε αλάντι λούκρι την κάσα. Τι πάστη, κάσα λιψάστη σαν γελιτσάσκα. Νιέρκουρα ακάτσα αλάτλο τα αλωτούτ, αντιξάρα σαν δρέκ μπαιέλι τη ουάουλι. Του χαργί η διτζοϊ μάρι, νίντι τα σάπηρα σαν μπουψέσκου ουάουλι. Πρώτλου ο αορός σμπάγαλα η κάνα, σάδε ακλώτσι πανελα λάντου πάστη. Джоади Тахина, кое стоол се ставруся и касадра круци пи просуплата толорден каса, ма найма мулту а е старати в чорје. Кум трица олу пи просуп, заця, оа рош, фаца роши, оа рош, ка кятра санатос, ши, гини виниш оа рош, санатос ка кятра ме флаш, санатос ка кятра сме лаш. Тахини ма тивинир мари, тинда килиме роши питферида, а роши касън за Христолуй, шадра пъни кошапта алати, с доцяла басарика, шину споринта. Съмбата нинти ди пащели барбасията и анимали, нел, а мирли ендредзя карна, ши аноматли, ши сендредзя тути лукри, тимара сарбатори. Диксера с доцяла басарика, ши ласахата даос пратунят за напти, кънду се споня хабара хариоаса ка Христола Анастаси, с чукотя колаули, ши куцерли апряси с тварна акаса. Куфоклу ди церли, са принди фок акаса. Ти пащи, армали ну фридзя нел писула, а цядзуа нелу с фридзя тутава. А цядзуа садра прънзо нел фрипту, чорли с харсяши с чукотя колаули, шаши туцан дребца шармотосиц, юртося Анастасара Христолуй. Сгину яко сбарали, Христос танесте. Тахини мъз до цяла басярика, а ацейци цанура прясени с комника. Ай, молча! Скънти хора арманешца, а ве адети луна алпащи. Къндора прота лунам плина до попащи, тайфа тута инша ши уплакърса луна, ти се натати ши ти гиняца тукаса. Дада куна кървя и дипъни тумъна, унаскафа куин, шуна коапа такута, апа си одоцядила фантана фърата с бораска, ши лингори ахънти кът сламиня вян каса за ця. Гини виниш луна апащили, йока тини, щини камини. Барба та пънди кепто, барба амя пънди пади. Катарина арим пади, тут спара ступун галтати. Пащили зюрту сяще ни кадилало трей сутици с прагингиц, кънду адонара апрев целорту никея, а до се апофаси кафеан, тупрота стъмана ди премвяра, кънду дзуа конапта сунту идги, схиба дзуа ди пащи. Апофа си ни кайра, пащи ли сну скада купасха аувреилор. Пащи ли скади, а нами са ди патру де априр ши опту ди май. Лан лу шай сути тредзат саду се апофа си, прясен ли скурма съмбата ту нядзе нопти, ши споринта куоа рош. Съмбата сера, бат към бъйли, суда хабара ка Христолу Анастаси. А роша бая он семна ка Христолу я некисия мортили, ще ця лаули съм вопсеско ароши. Съмбопсеско тудзуа ди джо и мари, ка ця сера Христолу ласпуса апостойлор, сосия луй, ка валприда, валпедипсяска, шива са настасяска. Ту традицият им бопсари лаути пащи, арима мултилегенди. Уна дзъци, ка кънду Христолу еран крафасит пикруци, вини уна галина, уа уноу, шикум кика сън за Христолуй, лумбопси арош. Алта дзъци ка ех църлия Христолуй, амина ку лау пиел, кандоран крафасит пикруци, макум дида пиел, лау ли садра роши. Аришуна легенда, кари спуна ка Мария Магдалена, ладу си лау а ех църлор, та си плакърсяска снул педипсяска, макум плънзя, лъкърни ли када пе лау ли, ши ладра кипите роши. Мариника уна кари спуна ка Мария Магдалена сдусила император Лутибери, ши иду си оа рош, шко сбарали, Христос танести, изпуси ка Христолу Анастаси. Съвет сун пащи хариостини си смутритор, с бадука са на тати, ши исихи, туинима, ши тусуфлит.